Днес ви показвам една от любимите ни играчки, която е истинско съкровище за ранното развитие. Тя съчетава естествения бамбук с мек и безопасен силикон. Първият начин за игра е класическото сортиране. Тук детето се учи да разпознава формите. Вижте как всяка звезда и квадрат имат свое собствено място в бамбуковата основа. Обърнете внимание на числата върху формите. Това е чудесен момент да започнете да броите заедно с детето, докато то поставя елементите. Така ученето става естествено и неусетно. Друг забавен начин е строенето на кули. Силиконовите елементи са с различен размер и влизат един в друг или се подреждат нагоре. Това развива координацията между очите и ръцете и търпението на малкия откривател. Материал е изключително приятен на допир, което стимулира сетивността, а цветовете са подбрани така, че да действат успокояващо и да задържат вниманието за по-дълго. Независимо дали сортирате, броите или градите кули, тази играчка расте заедно с вашето дете. Приятна игра!